Значи, когато ядете магнолия, косата ви става джинджер. Така действа. Ние сме на една поляна, за да можем да си засилиме, как се казва, самодивското, да си подхраниме, вечерската енергия. Здрасти! И, Защото сме вещи. защото сме вещи, да. Да ме компетентни. Чакай, че не правим реклама на водата тук. Аре, ще ги черпиме една реклама. Ние сме ларш. Ние всъщност тази вода Да, ето изпих я. Има една свобода, някакъв младеж искал да продаде много. Има вода свобода. Да. За нея ли говориш? Да, и аз му предложих, като ни стане развит аудиторията, да му споделиме за водата, ето сега ще го черпиме и него една реклама без... Аз искам да си поръчам. Защото аз се търсих в магазините и няма. Защото не искат да я продават. Защото големите си купуват договори там, тези въпросните марки, където и тях ги черпиме някаква реклама. Подписват договори да не продаваш друга вода. Да, корпоративна практика. Това легално ли е? Сега искаш да кажеш, че е легално? Човек, какво значи легално? Ти на кой свят живееш? Но така те изнудват. Добро утро! Аз не искам да купувам. Все мобилните оператори не те изнудват и чест там и другите дрън не те изнудват и водите не те изнудват и цялата система не е изнудващ паразит. Както и да е. Друга беше темата, за която щяхме да говорим. И тя е за изобилието на природата, за дара живот, който имаме. Днес с това слънчево затъмнение, в което ние се печеме на слънце. Да. За това колко обичаме живота и го оценяваме, въпреки че може би всички сме имали моменти на слабост, в която сме бягали от живота. Аз поне мога да си призная с ръка на сърцето, че много пъти съм искала да избягам от живота, защото не съм виждала как да му се зарадвам и как да го оценя. Не съм можела да изпитвам благодарност към живота. Обаче това е мускул и се тренира. И е въпрос на смяна на гледната точка, на изграждане на приоритети в ценностната система и на осмисляне на нуждите. Много е важно да знаеш какви нужди има твоя характер, какви нужди има твоята личност, да можеш да ги изразяваш, за да не стават като гнойни пъпки, които се потискат и в един момент избухват, като както аз избухнах в последната ми връзка много жестоко. И всъщност границите, които аз не бях отстоявала, се възмущавах, че ми ги нарушават. Аз като не ти ги отстоявам, как няма да ми ги нарушават? И нещо много важно, когато поставиш твоите граници, единствените хора, които ще се разстроят от твоите граници, са тези, които са се възползвали от липса на него. Абсолютно. Аз много се радвам, че не се успява тези опити. Твои всеки има, според мене. Просто наистина какъв излизаш след това, какво научаваш, как се развиваш. Само микрофона пази, че пак те подсещам за такива работи. Нищо да е тук, съм да те подсещам. Да. Всъщност, какво е приятелството нещо днеска сутринта? Си мислех, че е готина тема, която да обсъждаме. И защо един приятел ти става важен? Всъщност, той не е човека, който е перфектен и не е човека, с който сте на едно и също мнение за повечето неща. Обаче е човека, който се развива и ти помага и ти да се развиваш. Да. И е до теб. И ти си до него. И не те е страх да вярваш в него. Нищо, че знаеш, че може да се подхлъзне, може да и да те предаде. Няма да е, защото те предава умишлено, а защото нещо е паднало там вътре в него и той сам е предал себе си. Да. Помниш ли в оная връзка, където беше колко години не се виждахме? Аз не спрях да вярвам в тебе тогава, обаче. Да, нищо, че не те виждах с години. Да. Аз усещах, че си някъде там, че те има, че расте твоята дъщеря и моята. Въпреки, че нали, ние от колко давна се познаваме.
Поне 10 години, защото Да. децата бяха... Твоето беше на 2,5-3, моето беше на 3-4. Да, бяха с манички. И веднага станахме приятелки и после наистина този ни раздели. Май се бяхме виждали някъде нещо случайно. Защото го нямаше в България и ти беше... Да, това беше в момента, в който можех да... Беше за малко свободна да общуваш с хора. Абсолютно. Аз в момента, в който той идваше в България, директно всичко спираше, прекратяваше се. Дори да имах някаква оговорка, това... Няма го. Абсолютно. И... Колко пъти си изоставяла себе си? Ти си изоставяла себе си години. Много. Аз бях забравила за себе си. А това е страха от изоставяне? Всъщност, като говорим за хората, които са на сцена и обичат да контролират ситуацията точно през това, че са на сцената, те няма да бъдат изоставени, защото те са на сцената. Да. Ти си била от малка на сцена, всъщност. Да. И там си успявала да го изманипулираш този страх. Да. Обаче в един момент някой ти е напипал бутончето и... Да, в случая той имаше много хубава основа. Моята упоритост, дисциплина, стремежа към самосъвършенстване. И по някакъв нездравословен начин опита се да насочи към него. И моята цел беше не да се докажа аз като себе си, а напротив да докажа, че той е най-великия, той е всичко топа. Аз въобще не съществувам. Ти си украсата много. Аз съм украсата. Аксесуар. Куфара, както ме наричаше той, и други неща, но постоянно този стремеж да се доказвам, нали, да ме изгони с тавата с чушките вечерта, но следващия ден като звънне, ти тук най-перфектната домакина, защото тук има някакви вечни измени или всичко вчера не съществува. И аз влизах директно да се доказвам. Нямаше значение какво се е случило, колко пъти. Всеки ден накрая, последните години. Всеки ден. Нямах ден. Никой не се ражда перфекционист. И точно страха, че не си достатъчен, че няма да те изберат тебе, че не си стойностен, че не си качествен, те кара да отлагаш една и съща снимка. Да отлагаш едно и също видео. Ние, между другото, отлагаме този подкаст доста време. Отлагаме тия видеа доста време. И всъщност това, да правим тия видеа, е част от нашия процес да израстваме. Много съм благодарна аз лично на тази вдъхновяваща жена Наталия, която толкова много отдаде за нас и ни натисна бутони. Да. И просто не мога да спра да натискам и аз вашите, защото много ми харесва. Харесва ми да не бягам от болката на живота, не да бъда мазохист. Да. Харесва ми да осмислям и да оценявам цялата тая палитра огромна от слънце, сянка, ама пък като седиш твърде много на слънцето, може да изгориш. Като седиш много на сянката, може да настинеш. Баланса да намериш. Да не бягаш от мускулната треска, защото си тренирал, а точно обратното, да продължиш с тренировката на другия ден пак. И на другия ден пак. На другия ден пак. Тук нашата гимнастичка ще ни каже и колко всъщност е готино да имаш връзка с тялото си, моля. Абсолютно. Моята тренерка така каже, мускулна треска имаш. Ама няма страшно, сега почваш още по-хубаво да тренираш, тя ще изчезне въобще някаква мускулна треска там. Има много по-страшни неща, нали, травми, някои са доста фатални. Трябва да се научиш да... Трябва да смениш трябва с искам. Искам, да. Като разбереш какво са твоите трябва и ги замениш с твоите искам. Да, е много важно. Искам да даваме добър пример за следващите. Аз тази отговорност усещам. Аз също искам и от това е, може би... Всъщност, преди много години осъзнах, че една от най-големите трансформиращи света сили,
Това е любовта на майката, която съзнае, че ще си остави детето на този свят. И да не си направила нищо за този свят да стане една идея по-добър е много лейм. Не знам как Какво е лейм? Не знам как да го изразя на български. Много е слабашко, много е жалко. Да, виж. Да не си направила нищо, за да стане една идея по-добър този свят за твоето дете, за нашите деца. Да, не само за твоите, нали? То няма да расте сама. Всичките ще са на едно място, нашите деца. Да. И имаме тая много силна, велика сила. На женската мафия ли? Да, женската мафия. Мафията е жената. Толкова е голяма мафия, че никой дори не говори за нея. Да, толкова голяма мафия. Даже го няма като правило, защото то се подразбира. Така че добре дошли в женската мафия. Да. Ние обичаме мъжете всъщност. И изключително много уважаваме и ценим тяхната сила, енергия, мощ. Изобщо това цялото нещо, което е направила природата да ни раздели на два пола. Да. Два. Природата е измислила два пола. И ние да бъдем нежната част, която, разбира се, има своите сили. И да вдъхновяваме мъжката част, която има своя огромен потенциал да реализира, да материализира. Много е красиво. Пожелавам на колкото се може повече хора да изпитват тая пълноценна, божествена връзка, любов, интимност. Това е най-голямото богатство на света. От такива неща да се създават деца. От здрава любов, здравословна, истинска, красива, пълноценна. Като самия живот ти, той е така. Да, няма перфектни хора, както е казал един мой любим художник, Дали. Не се страхувайте от съвършенството, вие никога няма да го достигнете. Така че можем просто да бъдем по-добрите версии на себе си във всеки един момент. Съревнованието е, както един мой колега, художник, го нарича състезанието. Всъщност е изтезание. Защо му казват състезание? Да, така е. Не може ли да е представление или, как се казва, продукция? Продукция е много интересно, нали? Да покажеш какво си създал. Какво си... По-скоро да изложиш твоята съзидателност по някакъв начин пред света. Красиво е да се твори. Това е природа, това е живот. Да се създава. И всъщност ти можеш да създаваш, просто да пресъздаваш живота. Това е изкуството. Да пресъздаваш красотата на живота в музика, да пресъздаваш красотата на живота в думи, в цветове и форми, в движение, в танц, в музика, просто в храна. Да, в храна, разбира се. Аз не мога в райската кухня с нас. Да. Защото всеки може да готви, всеки може да рисува, всеки може да е гъвкав. Да. Всеки може да танцува. Да, всеки може да прави музика. Познавам един мъж, който твърди, че всеки може да пее. Да. Води музикални кръгове. И всъщност даже ще го намеря да го поканя, да си говорим с него. Да, и всъщност няма значение как го правиш. Важно е да вярваш, че това, което правиш, когато станеш достатъчно добър в него, можеш да го предадеш като знания и умения на следващите. Аз мога да водя школа по най-фалшиво смешно пеене. Неправилно, хармонично или там точно. Най-фалшиво смешно пеене. Да. Имаш уникално чувство за хумор, може да си правим и стендъп комеди, знаеш? Да. Страницата във Фейсбук на райската кухня всъщност съм я характеризирала като комеди клуб. Така че добре дошли в комеди клуба, който се казва Райската кухня и е точно обратното на другите кухни, които са много популярни в момента по телевизията, но ние затова не сме в телевизия, а сме в гората на поляната на слънце, защото това е много яко, защото не се отбира. Това ще покажем. Да. Само, че сега тък му сме закрепили телефона. Да.
да ни снима. Може да правим и смешни кюфтета, не, защото е банално. Ама Смешни такива, да. кюфтетата с братовчетка ми, като бяхме малки, си играехме имаше много стоварени, голямо количество стоварен пясък в задния двор на баба ми и дядо ми. Готвихте с пясък. И ние готвихме пясъчни кюфтета. Това беше ултра манджата. Правихме погребения на оси, пчели, разни такива. Беше много интересно. С цветя ги подреждахме. Между другото, детските игри. Да. Не тези с екран. Игрите с въображение. Такива неща могат да се наблюдават. Такива неща се пресъздават, че просто уникално е. Да, те вече не могат да измислят. Аз сега ги предизвикам. Ластик, нали така, ама ние не ги знаем. Викам, измислете ги, бе. Те не са свикнали в играта, ти не можеш да измислиш. За които не ни познават, всъщност ние водехме едни лагери в една конна база. И всъщност с децата имахме изключителни преживявания. Игри. Да, и беше, най-вълнуващото нещо беше, поне за мен. Да, кажете, кое е най-вълнуващо? Едно момиченце, което наистина имаше някаква много тегава ситуация за преживяване, но накрая на втората седмица от този лагер тя ни посвети песен. Има песен за нас. Да, че са най-готините учители, че ги възпитаваме да бъдат хора. Просто това беше нещо, което ще винаги е една искра в живота ми да продължавам да правя, защото има значение, защото има смисъл, защото двама човека да съм докоснала с това, което съм направила, значи абсолютно е имало цялата игра резултат. Песента. Да. Ние и Савина учат ни, че всичко е едно, а не отделно. Много беше готино. Аз тогава се чувствах успяла. Тогава един момент ти казах, аз мога. Да. Обаче осъзнах и от другата страна, че може още много повече. Да. И при мен беше интересното това, като беше деня на будителите. Аз казвам, нали, знаете, будители в училище, нали, така, даже малко повечко ми идва. И едно малко каза, Сави, тебе да нямаше тогава, щеше да и към двете. Ти викаш, като пораснеш, ще станеш будител. Порасна ли, Сави? Не, другото веднага го обстрофия. Те будителите са мъртви, бе. И говори така, нали, смисъл, реши да ме защити. И вика плюс това, нали... Искам да съм художник, обаче от оценените приживе. И ако може, нали, да сме от будителите, дето сме от живите. Да. И ние сме. Да. Ако питате над 10 деца, ще ви кажа това със сигурност. Просто е време да докоснем и някои възрастни. Обаче с още живи деца в тях. Да. Моля ви, не изоставяйте детето в себе си. Да. Много го боли. Абсолютно. Това е изключително нужно. Направо не мога да разбера какво е това. Възрастните забравят, че са били деца. Деца, които направо не са били деца. Имаме и такъв случай. Децата имат и бързат да бъдат възрастни. Аз съм едно от тях, между другото. И затова нашия приятел и колега, като го видя, той е на колко е? Колкото Тамара ли е? На 14? Да. Той е на 14. Това е най-сериозният, господин работа. Миличкия, просто на него му е само работа в главата. Няма възможност сърцето му да се смее, да се радва, да играе. Както той го казва, да си губи времето. Да си губи времето с някакви игри, да. Това дете е вътре. Вътрешното дете, даже с емоционалното рисуване ще помогна за такива практики, експерименти, упражнения, кой както иска да си ги нарича, обаче това е една работа вътрешна, която с рисуването може да се свърши с лекота и доста яснота и бързичко да стане. В смисъл, емоционалното рисуване е практичен инструмент, не е... Има един израз, много ми е забавен, лауаджи. Лауаджи. Да, и това лауаджи може да се приложи за
всякакъв тип разтегливи, лукуми, приказки. Всъщност е много важно какво качество има в тия съдържания, които се представят. Да. Айде, 20 минути съдържание сега ви стига. Чао! Чао!